Онзи ден казах, че планината отсреща е недостъпна и че най-вероятно няма да стъпя там в скоро време. Ами, след промяната на мнението ми по някои въпроси, може да си стъпвам там редовно. Разбира се, не е толкова редовно, колкото тук бих стъпвал, защото това буквално ми е в задния двор. Тази прекрасна и изключително кална планина. Привет, привет, привет! Днес е доста особен ден. Особен от към мисли, но иначе прекрасен от към условия. И колкото и ограничена да е цялата ситуация, имам чувство, че спортът няма да пострада сериозно. Даже може би по никакъв начин. Даже може би всичко, което сега правя, ще бъде по-качествено. А когато пуснат пълна карантина, тогава вече ще му мисля. Вероятно ще сложат някаква полицейска кола или нещо от сорта. И ако видят човек навън, вероятно ще го питат за къде отива, ако не отива до магазина за хранителни стоки. Да, вероятно ще стане и това. Така че измъквания, за да ходя в природата, не знам дали ще бъдат възможни, но ще се опитам. Ще проуча, ще видя кога отиват да пазят, а може би ще са там постоянно. Нямам идея. Ще видя къде са се разположили. И ако условията позволяват, ще се измъквам. Просто защото човек като мен, и то не само аз, виждам, че и много хора се чувстват по същия начин, не могат да си представят дни наред, седмици наред да бъдат затворени в къщи. Всичко е изключително прекалено. И правя това видео най-вече защото се събудих от краткия сън. Беше интересно докато съм в него, защото подобно на дете, което вярва в Дядо Коледа, и аз вярвах, че... И аз гледах на всичко това по един начин. Гледах едностранчиво. И приемах каквото ми кажат. Приемах всичко за безукорно вярно, за неподлежащо на критика. Скоро за отрицателно време загубих мислите си. Загубих своите собствени мисли и започнах да храня чужди мисли. Тези, които всяват страх, тези, които насаждат паника, които апелират за строги мерки или просто като папагали повтарят кои са строгите мерки. Думите на тези хора се превръщат в твои мисли в един момент. Ако не направиш нещо по въпроса, ако забравиш, че всъщност е индивидуална личност и имаш критично мислене. И реално потокът от информация е доминиращо еднотипен. Няма различно мнение. И постоянно се говори за негативните последици, за колко души са там, колко души са там, колко души са тук, какво се очаква, какви са симптомите, защо е страшен. Действителност обаче, снощи така без да искам попаднах на... Намерих кога да говоря. Не е много окей да говориш, когато катериш. Да, за кратко време, последните няколко дни бях
Бях като обсебен. Все още съм, разбира се, защото това, което се случва, е много динамично и засяга всички нас. И всеки го възприема по различен начин, макар че доста хора като цяло си приличат по реакциите си, нали, пазаруването в супермаркета, презапасяването, паниката. Да, в този аспект си приличаме много. В един момент просто късаш с реалността и правиш каквото ти казват. Буквално до снощи, до вчера вечер, аз не виждах нищо толкова сбъркано в това, защото си мислех, това е начин, на смисъл, как ще накараш иначе населението да ограничи разпространяването на заразата. В това реално няма нищо лошо. Медиите в случая се оказват изключително ефективно оръжие. Те винаги са били, но никога не са били толкова опасни, колкото сега. Винаги, когато си обстрелян от всички посоки с една и съща информация, която не подлежи на оспорване, има нещо гнило в цялата работа. И в крайна сметка каква е тази жена, която чух? Понякога на всички може би ни си иска да сме някаква птичка, да си летим волно, да мигрираме и въобще да ги няма всички тези глупости, които съпътстват човешки живот. Разбира се, човешки живот е съпътствани от уникални неща, за които си заслужава да се живее и никой друго същество не може да ги изпита, просто защото не е развито до такава степен. Наистина звучи като сценарий от филм. Аз отказвам напълно да го приема, защото изначално вярвам, че хората не са толкова зли, не са толкова извратени. Мога просто обобщено да кажа, че всичко ми дойде много изведнъж, защото допреди няколко часа имах съвсем различно мислене. Мислене, което не беше толкова моето, колкото нечие друго. Буквално казах на една жена във Фейсбук, че е прекалено, може би прекалено рисковано да бяга в паркове, дори да е сама. Да бяга в града, където и да е, дори да е сама, би било рисковано. Така че най-добрият вариант би било да се бяга някъде в природата, където си още по-сам. Това звучеше ми като много здрав разум тогава. А сега, знаете ли какво ми звучи като здрав разум? Идеята, че това е прекалено и че ни засипват с прекалено много стрес и паника и че изкарват от тази зараза нещо по-страшно, отколкото действително е. Просто самата ситуация е изкривена до такава степен, че много бързо порази тази част от мозъка, която би искала да си остане индивидуална и да мисли за себе си, да мисли критично. Но все пак ние, повечето от нас, не знам дали при всички е така, копнеем за някаква драма. И колкото повече се влошава, толкова повече си мислим, че сме част от някакъв филм. Наистина е нещо ново, нещо, което не се е случило до сега. В крайна сметка всеки реагира индивидуално, но се разделяме на групи. Има ги тези, които изперкват от мисълта, че трябва да останат у дома. Има друга група, която е окей с това и парадира с това. Аз не мога да го разбера. Не можех да го разбера дори преди няколко дни. Прекалено страшно е. И не мисля, че трябва да е така. Наистина, въпреки всичко, което изплюх до сега като думи, просто исках да го споделя. Силно се надявам това да премине по-бързо, отколкото всички казват, че ще премине. Мисля, че открих нов маршрут към върха. И до някъде се ориентирам къде е този маршрут. Значи следващия път мога да го пробвам. Земята под мен започва да се разпада и веднага усетих, че трябва да спра. Омаята му.
Yes! Стигнахме дъното. Не е баш дъно като дъно, но от тук минава моя велик маршрут. Ето. От тук. Право нагоре. Маршрута на Ники. Ужасен маршрут. Може би от тук се вижда кафявото. Това кафяво е хлъзгава, гнусна као и реално ти е единствения начин да стигнеш догоре. И днес никога не съм пълзял толкова през живота си. Но рано или късно това трябва да стане меко и да е идеално за тренировки. Реално може да се изкачи много, много бързо, колкото е високо да изглежда. Още нямам... Очевидно, аз следя какво говоря. Следя какво говоря и очевидно изводът ми е, че още нямам категоричен извод за цялата ситуация. Рано или късно ще формулирам теза, ще видя как ще се развият нещата. Още е рано, нали, да се говори, че всички са поотдели, но до известна степен вече изглежда така. Не е чак толкова страшно и че трябва да сме заедно, да мислим по-отделно, да взимаме решения за себе си и да не стане така, че така да се затворим в себе си, че да се отдалечим, да станем враждебни един към друг и да си вредим на собственото здраве, именно с такива мисли, с такива поведения, които неминуемо изникват при изолация. Защото изолацията не е нещо романтично и хубаво, както се опитват да го изкарват всички сега. Напротив, целодневната изолация по няколко седмици наред не е нещо приятно, не е нещо красиво. Не знам защо се опитва да се романтизира. Няма нищо гнило. И правителството, разбира се, и всички, които трябва да служат в наш интерес. Точно така, вие сте прави, вие винаги служите за нас, никога не сте грешали. Не казвам, че трябва да отвърнем всичко, но е хубаво да го поставяме под въпросителен знак. И така, си спестяваме доста излишен стрес и паника и се чувстваме, не губим свободата си, не губим чувството си за индивиди. Каквито и мерки да наложат, ние можем да останем себе си. Това е от мен. А може би това е пътеката, която води някъде, предполагаемо на върха. Ще я видя скоро. Нищо не ми пречи вече да излизам всеки ден. Защо да се затварям, когато времето навън е толкова хубаво? Нека да спортуваме, докато не го забранят за закон. Това е моя призив. О, птички, ако знаеш какви глупости говоря, имам предвид, хич не ги вълнува. Да, понякога искам да съм птичка, просто защото няма да ме вълнува нищо, което се случва в човешкия свят, нали? Аз ще си признавам, мен ме покуси доста бързо, доста неочаквано. Всичко стана доста бързо. И преди да се усетя, всеки ден гледам Блиц. Всеки ден отварям Блиц за някое гръмко заглавие за нови случаи. Това ми беше интересно. Има ли нови случаи? Къде са тези нови случаи? Хайде да има... Едва ли не, мозъка ми казваше, дано има повече случаи днес, за да има повече драма. Не знам, това е нормалното състояние на хората, които по принцип четат Блиц и няма да се очудя, ако е така, реално. Защо не мога да направя един клип като хората, бе? Защо все нещо трябва да... Шо въобще за...
Аз сега дали ще тропнеш. Тук после мисля, че ще започва едно безконечно бягане и спре в началото. Никога няма да мога да направя едно нормално клипче, в което бягам постоянно. Майната му, майната му.